Здравей отново! Днес ще продължим с втора част на видеото инвестиране за начинаещи само с 100 лева. Ако случайно си пропуснал първата част, може да намериш линк в описанието. Сега, без да губим повече време, нека да преминем към четвъртия начин за инвестиране на 100 лева. Той се състои в това да купуваш и преподаваш различни предмети. Риска при тази опция за инвестиране зависи от това колко добър продавач си, имаш ли необходимите търговски умения и дали успяваш да намериш добрите сделки. Аз лично бих му дал четвърката по скалата на риска. Голямото предимство на този вид дейност е, че можеш да търгуваш с неща, към които имаш интерес и знаеш много, а това може да доведе до по-големи печалби. Има хора, които с удивителен усет и предприемачески дух успяват да генерират внушителни доходи, занимавайки се с продажбата на различни видове стоки. Един мой приятел, например, е майстор в търговията с ретро-мобилни телефони, стари модели на Nokia, Sony Ericsson и много други подобни. Той има уникален талант да открива скритите съкровища на изгодни цени, като след това ги препродава за многократно по-високи суми. Тази стратегия не е ограничена само до телефони. Тя е успешна и с други предмети, като редки книги, уникални мебели, колекционерски покемон карти, елегантни антични вещи и много други. Голям плюс е, че такъв бизнес може да бъде разширен много бързо и лесно чрез създаването на собствен сайт или с други думи онлайн магазин. От тук нататък във видеото нещата започват да стават доста по-сериозни. Петия начин, по който можеш да инвестираш 100 лева, е да купиш индивидуални акции. Тази опция ще сложим на щитицата по рисковата скала. Инвестирането в отделни акции носи доста по-сериозен риск, но ако избереш правилната компания, може да бъде доста вълнуващо изживяване. Потенциалът за печалба на значителни суми е доста по-голям. В началото на COVID кризата, може би си спомняш, че пазарите се сринаха с повече от 40%. По време на този спад аз самия имах късмета да избера няколко отлични компании, които успях да продам с значителна печалба само няколко месеца по-късно. Късметът и тайминга могат да бъдат много важна част от инвестирането в акции. Аз лично направих своя избор на базата на така наречения фундаментален анализ, като разгледах бизнеса на компаниите, финансовите им отчети, пазара им и хората, които ги управляват. Преди време това беше доста трудна задача, но в наши дни е значително по-лесно да се направи такъв тип анализ, благодарение на всички платформи и сайтове, които предоставят голяма част от информацията на готово. Нека да се върнем на темата с късмета. Има удивителни експерименти, които илюстрират значението на късмета и случайността в процеса на взимане на инвестиционни решения. По време на един експеримент маймуни били обучени да хвърлят стрелички от дартс към списък за семена на компании. Забележителното в резултатите от този експеримент е, че успехът на компаниите, избрани на абсолютно случайен принцип от маймуните, често е надминавал този на професионален фонд менеджер от Уол Стрит. Разбира се, не би било сериозно да твърдим, че маймуните притежават действителни инвестиционни умения. Този нетрадиционен експеримент изтъква факта, че в света на финансите случайността често играе значителна роля и че успехът не винаги може да бъде предвиден или да се базира само единствено на строг анализ. Въпреки това, не забравяй, че знанието и опита значително повишават шанса да направиш правилен избор, така че не разчитай само на късмета. Ако го има, супер, но се фокусирай върху нещата, които зависят от теб. Научи се да правиш адекватен фундаментален анализ и взимай решения базирани на него. Друг важен съвет, който мога да ти дам, е да внимаваш с емоциите. Когато става въпрос за инвестиране, е от ключово значение да се абстрахираш от тях. Те са много полезни в социална обстановка, но не и когато става въпрос за инвестиране. Казвам го от личен опит. Когато аз започнах да купувам акции, през 5 минути проверях какво се случва и дали случайно не съм станал милионер. Да ви кажа, и до ден днешен не съм станал. Повечето пъти, когато видях, че съм на загуба, ме вземаше страх и продавах в най-неподходящия момент, а в случаите, когато бях на печалба, ме вземаше алчност и не продах с идеята, че цената ще се вдигне още повече. Накратко все бях от грешната страна. Това са двете най-често срещани грешки, които един начинаещ инвеститор може да направи. Ако искаш да ги избегнеш, може да се свържеш с мен за безплатна консултация. Контакти и линк към сайта ми ще намериш в описанието на видеото. А сега, нека да преминем в вселената на хазарта и спекулацията. Инвестиция номер 7 – криптовалутите. Тя ги поставям на девятката по скалата на риска. Всеки вече е чувал за най-популярната криптовалута, а именно биткоина. Ако беше купил биткоин за 100 лева през 2013 година, сега ще да имаш феноменалната сума от 152 000 лева. Това е ръст с почти 152 000%. Много хора спечелиха, но доста повече загубиха. Да ви кажа, аз лично не познавам човек, който да е станал криптомилионер, но познавам доста, които загубиха немалки суми пари. При криптовалутите бъдещето е неизвестно, което го прави изключително рисковано, но е в същото време много привлекателно, тъй като може да ви донесе милиони. Най-хубавото при биткоина е, че използва нещо наречено блокчейн и не подлежи на регулиране от правителството. Също така е невъзможно да се създадат безброй много биткоини. Може да си представиш биткоина като виртуалното злато. Винаги ще има ограничено количество, което прави инфлацията абсолютно невъзможна. За мен лично криптовалутите не представляват особен интерес. Волатилността и риска е прекалено голяма за мен.
едва наскоро започнах да диверсифицирам около 5% от портфолиото си в криптовалути. Вярвам, че този подход към криптото би бил подходящ за повечето инвеститори, стига това да не е основната инвестиция, защото рискът е прекалено голям. И моля, не се поддавай на масовата истерия, която много често се създава около тази тема. Има много измамници на пазара, които има за цел да те надъхат да вкарат всичките си спестявания в някоя мега брутална криптовалута, която само след една година ще струва $1 милиард, обещавайки ти, че точно ти ще притежаваш 2 пъти повече пари от всичките на света. Моля те, пази се от мошеници. Ако живо се интересуваш от блокчейн технологията, разбираш как работи, тогава можеш да увеличиш процент на криптовалути в портфолиото си, но винаги разумно и с едно на ум. И така, стигнахме до 8-та инвестиция, която може да ти направи милионер само за един ден и която удари десятката по скалата на риска, а именно хазарта. На практика повече от половината население на България купува поне един лотариен билет годишно. Вероятността да спечелиш е 1 към 14 милиона, което може да изглежда доста вероятно, но бих искал да ти дам малко перспектива. Шансът ти да спечелиш Оскар е 4000 пъти по-голям от това да спечелиш лотарията. Въпреки, че милиони хора губят пари всяка година, те продължават да играят, защото наградите могат да бъдат огромни. Сега ще направя нещо, което никога не съм си представил, че ще направя. Ще отидем заедно да купим билетчета за търкане за 100 лева и ще видим дали ще стана милионер. Здравейте, приятели! Както и обещах, сега ще изпробваме най-рисковата инвестиция възможна. 10 от 10. Купих билетчета за 100 лева, което по принцип за мен е абсолютно немислимо. Аз днес ще играя хазарт. Това ще ми е за първи път в живота аз да играя хазарт. Така че, нека да видим какво ще стане. Предполагам, че докато изтрия всички тези билетчета ще отнеме доста време, така че ще забързам видеото, а вие се наслаждавайте. И така, 5 минути по-късно приключихме с първото билетче и познайте, нищо не печели. Първата печалба. Цели 3 лева, хора, станах милионер, забогатях. Усещам милионите са близо. Хора, имаме 2 нефертитита и 2 фараона. Значи фараоните, ако излезе още един фараон, 300 000, ако излезе още един нефертити, 100 000. Усещам печалбата. Какво да ви кажа? Разочарован съм. Нито нефертитите, нито фараони, нищо. Даже котки няма. Честно ви казвам, вече наистина не разбирам защо хората правят това нещо. Още не съм стигнал до половината, ръката ме боли. Спечелил съм 3 лева до момента и започвам да се чувствам гадно. Най-голямата печалба до момента. Цели 6 лева. 3 чапли събрах. Можете ли да повярвате? Тотал до тук 9 лева. Хора, честно ви казвам, на ръба на ушаянието съм вече 2 часа по-късно търкане на билетчета. Все още сме на 9 лева печалба. И да видим, това е последната надежда, последния шанс да се случи нещо. Но често да ви кажа, това ми е едно от най-гадните преживявания в последно време. И така, скъпи приятели, това беше последното билетче. Най-накрая, след 2 часа и половина мъки, буквално мъки, най-безмислено похарченото ми време някога. Но да видим каква е крайната равносметка. 100 лева инвестирани и 91 загубени. Тоест сме загубили 91% от цялата ни инвестирана сума. И отделно като бонус на това
изключително много затъпях. Честно ви казвам, имам чувство, че половината ми от интелигентността замина. Затова това може би се личи по начина, по който ви говоря в момента, но се чувствам изключително затъпял. И като съвет, моля ви се, насочете се към някои от другите инвестиции, за които си поговорихме. Нали, доста по-адекватно може да си похарчите 100 лева и да ги инвестирате и реално да видите някакви печалби наистина. Благодаря ви, че бяхте с мен. Надявам се наистина да съм бил полезен в тези две видеа. Довиждане от мен и до нови срещи!